със съдействието на Добър вечер и със спортните новини от мен, Красимир Николов. Днес са последните два мача от 12-тия кръг на първата ни професионална футболна лига. В дербито на дъното Септември победи Витоша с 1-0, в другата среща Ботев Пловдив приема Верея Стара Загора. Сега ви предлагаме отзивите след снощното нулево реми на ЦСКА Спирин, което е точно преди вечното дерби с Левски. Днеска ни лисваше само да вкараме гол във вратата на противника. Мисля, че всичко друго имаше и мисля, че направим всичко възможно по време на матча да спечелим. Мисля, че тотално отиграхме отбора на Пирин. Какво мислиш за следващия матч? Мисля, че трябва да се раздем на нея 100 на 200% и живи или умрели, пак казвам, те да този матч да го вземе. Както искате, този матч ще се играе за най-вече всички хора, за клуба и след това за нас. Имаше ситуации, които може да се играят много по-добре и да отбележим гол, макар че това не е най-силната страна. Имаме най-много вкарани гол в А-група, днес просто не се получиха нещата в атака. От днес Веселин Великов вече не е старши треньор на Дунав, като рокалът идва след слабите резултати до момента на русенци. Още по тази тема, както и последните вести от лагера на Черноморе. До разделата с Веселин Великов се е стигнало след поредицата от загуби, които Дунав претърпя в първа лига. След поражението от Славия с 0-3, треньорът е поискал среща с ръководството, за да изяснят отношенията си. Ако ти мислят ръководство, че аз съм виновен за лоши резултати на Дунав, няма никакъв проблем, стягам си багажа и заминавам. Ако мислите, че аз съм виновен за всичко, ми се обади президента и ми каза, че са вземали решение да направим промяна и да се разделим. С тези условия, които му се предоставят, той не е доволен и не иска да продължава да работи. И взехме решение, нали, че няма да продължи да е треньор на Дунав Русе. Сега Дунав трябва спешно да намери нов треньор и то в средата на сезона. Това е много такъв тежък момент и за нас също като клуб, защото виждате и футболистите са с последните мачове, самочувствието е смачкано, треньор на този етап на годината, много рядко добър треньор е свободен. Заедно с Великов си отива и помощник треньора Людмил Киров. Докато се намери нов наставник на отбора, тренировките ще се водят от Ивайло Петков. Отборът на Черноморе започна подготовката си за предстоящия матч от 13-я кръг на първата професионална футболна лига. Моряците гостуват на Локомотив Пловдив тази събота, 21 октомври от 20 часа и 15 минути на стадиона в Лаута. Първото в седмицата занимание на варенци се проведе на стадион Тича. В него не взеха участие Цветелин Чунчуков и Орлин Старокин. Нападателят има проблеми в коляното, а халфът е с болки вглезена от мача с Лодогорец. С болешки също е и чехът Ондрей Сукуп, който се готви на облекчен режим. От утре до четвъртък отборът ще се готви от 11 часа на стадион Младост, а в петък тренировката ще е на стадион Тича. След нея отборът ще отпътува за Пловдив. В събота сутринта моряците ще проведат тонизиращо занимание в града под тепетата. Сега преминаваме към бойните спортове и поредния голям успех на националите на българската карате Кьокушин федерация, които на Европейското първенство в Полша, версия карате World Federation, спечелиха общо 13 медала. Ето и какво заявиха веднага след завръщането си старши треньора на националния тим сенсей Захари Дамянов, европейската шампионка Любомира Николова и сребърния медалист Кристиян Станков. Можеш ли от някоя категория да вземем още някой злато, сребро, някой друг по-хубав медал? Но като цяло представянето е добре. Прямо конкуренцията там, какво беше представянето? Силна конкуренция, особено при мъжете в по-леките категории 70-75 кг и до 80 кг. Имаше по 23 човека в категория, което е по 4 срещи за първо място. Силно първенство беше, резултатите са добри за нас. Емоцията е много голяма, все пак това ми е първо състезание на жени. Надявах се да се представя добре. Не съм очаквала, че ще стана първа, но все пак за това отидахме. Емоцията беше много голяма. Не очаквах да се представя на такова ниво, защото бях най-младия в категорията. Преди месец навърших 18 години бях най-младия. Мислих, че е по-тежко. Варненския икономически университет стартира с убедителна победа своето участие в мъжката ния баскетболна група, след като надигра с категоричното 98-67 състава на Шумен като гост и отново даде сериозна заявка за първото място в крайното класиране.
Баскетболисти на Икономическия университет Варна се наложиха на Чумен като гости с 98 на 67 точки на старта на мъжката баскетболна група Регион Исток. Първото по време не предполагаше такава разлика в крайния резултат, след като двата отбора изиграха равностойни 20 минути, в които варненци водеха само с 2 точки. През втората половина на матча обаче те бяха категорично по-силни и бързо се откъснаха напред, за да се стигне до 31 точки разлика в края. Николай Николов записа 26 попадения и 8 борби за икономистите. 17 точки добави Николай Грозев, а с 10 точки и 5 борби завърши Мартин Коцев. Всички играчи в състава влязоха в игра и отбелязоха попадения. Тази неделя от 17 часа икономистите на треньора Петко Делев приемат състава на Черноморец Бургас. През уикенда във Варненския залив се проведе ветроходната регата «Плавай с нас» в клас 420 с финансовата подкрепа на община Варна, която бе част от програмата «Европейска младежка столица 2017». Завърши ветроходната надпревара «Плавай с нас» в клас 420. Силният западен вятър караше състезателите неколкократно да се борят с преобърнатите лодки. Те показаха усвоените ветроходни умения, които придобиха през това лято и доказаха, че при силна мотивация, постоянство, желание и труд може за кратко време да навледеш тънкостите на ветроходния спорт. Своите първи морски трофеи в Варненския залив завоюваха първо място при екипажите Симеон Нейков и Ванеса Атанасова, второ място Александра Владева и Михаил Атанасов, а на трето място е екипажът Калина Стоева, Мария Варбанова. Наградите им бяха връчени от Кристиан Димитров, директор от дирекция спорт към община Варна, и Мирчо Христов. Диана Янева пък направи своя дебют като главен съдия с помощта на децата състезатели в клас 420 от яхт клуб капитан Георги Георгиев Порт Варна, който беше и организатор на събитието. Регатата се проведе по проекта «Плавай с нас», реализиран с финансовата подкрепа на община Варна по програма Варна Европейска младежка столица 2017. Още спорт гледайте в ефира на телевизия Черноморе.